toate prietenii asumă și au făcut și nu o să-și le-am ce nu dăm ne-ai mă clip nici că nu-i vor rând nou ce ne prește te că făcea singur pe se abonat pai scând bă de nou info de vi caș ce vi vor rând nou za tezi pe se abonată și na 6 abonată očakujte giveaway от мен. На giveaway-а ще след giveaway-а ще има едно раздаване. Тримата победители от раздаването на 6 абоната. Първия ще спечели реклама, втория ще спечели интро и аутро и третия ще спечели банер. Или каквото си пожелава фен. Ще му дам скайпа си, или вие ще ми дадете скайпа, тримата печели в шим. Ще ми дадете скайповете, да ви дам наградите, които са печели. И ще сме доволни. Да, добре, ще бъде едно инфо. И ако имаме малко време, ще поиграем малко драфт. Ще спра напълно да подгледам в драфт. Ай. Така, ето ми драфта в драфта. Натискаме естествено, че много. Да снимате с Банди Кам е много добър програма, защото мога да отсетя с Моливче. Че не искам да рисувам. Така. Така. И просто натискаме гумичката и тряме всичко това. Видяхте ли? Готина програмка. Да. Да, и си изберем формацията. 4, 2, 3, 1. Не. 5-3-3 тази формация на кефи. Видим кой ще се падне тук. Тук имаме възможен шанс да вземем Стерлинг, Юзил и Дани Албеш. Дани капитан отбор. Това е много добър шанс. Но естествено тези, които ме познават много добре зад кой ще взема? Ако знаете, че ще взема Дани Алвеш. Ще спра на пауза за малко. Върнах се приятелят на капитана на отбора. Добре, започвам от резервите. И тук един шанс за играч, който аз го имам на карта Гоналонс и може Мората. Мисля да избера Гоналонс, защото първо, че от Лига 1 Франция и второ, че играе в Олумпия Лон. Аз това, че мога да играя в Реал Мадрид и от Лига BBVA и Испания, но пук. Гоналас ще върши много по-добра работа. Но ако нямам СТ, централен нападател, какво ще направим? Еми ще вземе Мората в този случай. Да вземе друг. Ето това е ужасен шанс. Това е Луис Суарес и Игуаин. Кой да вземе тук? Между другото имаме и Мората, дето може да го използваме за малко оверал. Или да вземем Луис Суарес, за да сполучим много повече оверал и е 95 при това. А Игуаин е 89. Така че в този случай взимам любимия ми отбор, любимия ми играч, ама не е Меси. Луис Суарес. Тука хора, тука. Фериера Караско. Фериера Караско хора. Фериера Караско. Справаз. Хора, малки проблеми. Добре, върнах се. Вижте, тук мога да ви... Имаме добри нападатели и добри защитници. Нещо подобно. Фернандо Кариеско.
care scoitam atunci. Tuc, tuc, ne-am mai hubav șans, no, mi se zeo banega. Zašto te, ne znam koji. I tu ka već ni se pa na igrač. Trima igrač, koji tu želaje mnogo. Od Olimpiju Lyon, od Barmiuhem i Manchester United. No koji tu vidite će koji tu je poveće overall je zaštitnik, a na meni to što je zaštitnik 30 puta odata, zjelo Benet, Benetija. Tu какво ще ни се падне? Какво ще ни се падне? Това е един моят уникален драфт, дето ни се пада Марчисио, дето играе Серия Италия, Ювентус и е син. И е Бен Арфа, Пари Сен Жермен, Лига 1, Франс. И Пизи, Суен Бенфика, Лига Португалия, и Португалия. Но аз мисля, че най-много рейтинг или оверал, най-много оверал е Маричо, Марчисио. Затова имам един много добър кулапа. И тук, и тук, това е възможен шанс да вземе Кико Касиас или Юзил, дето ни се предлага втори път в драфта ни. Затова Юзил толкова иска да го вземе, че така че него ще взема. Тук взимаме Гомес, Андрей Гомес. Тук взимаме Чех. Чех, бум! Чех, бум! Направо полудям. Чех ни се пада. Син, 93 оверал хора, а той е най-много оверал. Тук ни го пърти се пада. Бум, Игуин и се предлага втори път. Ще свършвам по-бързо, защото имам ДХЕА! Трябва да свършвам до 10 минути, защото ще изпоред клипа сам. Взимаме Филип Луис. Да започваме сам. Къма. Ще бъде... Ракитич! Иниеста! Иниеста! Ако тук, ако тук ни се падне Верати, ето това е шанс. Неймар ли ще бъде тук? Не беше Неймар. Ейсти, диме централен нападател, който бъде, няма да бъде никой тук, така че Суарес, ти си на ход. Ето това е прекрасна игра. И тук ни се пада Давид Силва, който ще го вземе в игра. Защитник ще ни бъдре. Миранда! Какъв добър футболист ни се пада в то, що да ни бъде защитник. Тук ще бъде много зле, така че добре, че имаме защитник в отбората. Биваме това, къде ни беше защитника. И изподбряваме хубавата грехка защитника. И тук бомбаме и Клаудио Браво ни се предлага два пъти на един драфт. Но кой ли Клаудио Браво да изберем? Ще изберем първия, защото е бул! И ело ми да видим кой ще изберем! Жорди Алба! Жорди Алба! Жорди Алба е моят играч, така че той ще влезе. Та! Имаме и малко за... да ви покажа как е склад билдера ми. И да ви покажа някои други неща. Вижте му склад билдера ми. Много добър! Много добър сквад бил да този бил. Е, баш не съм. Ето. Дибала, естествено, много добър играч. Уис Суарес, един звезден играч. Рафиня, Серджио Бускетс, Ракитич. Една легенда. Фабио Куентрала, Серджио Рамос, Пике, Серджио Роберто и Буфон на врата. Тук имаме Модрич, Ибрахимович, Помба и Мачо. Но не ми трябва повече защитници. Не ми трябва Сътън, но Кеми. Не ми трябва също. Трябва ми... Не ми трябва нищо. Дибало искам да ми напред. Перфект. Да. Това ще бъде всичко този клип, хора. Надявам се, ви е харесало това. Ако